Здравейте! Едно малко късно видео, но се включвам, тъй като от няколко дни си мисля да ви разкажа за историята на Мадлен Алгафари, която аз искрено много харесвам, и нейният съпруг. И началото на тяхната любов и на връзка, защото за мен е като една приказка за истинската любов, подкрепа и честност, която може много вдъхновяващо да подейства и да ни накара да се замислиме за истинските ценности в живота. Мадлен Алгафари, която носи в себе си архетипите на кралицата и майката, срещнала своята творец, докато според мен и двамата са търсили своето място под слънцето. Той е човек на изкуството, занимаващ се с филми и режисура, с така изразена страст към дълбокото творчество. И той като един типичен творец много често пренебрегвал материалните удобства. И в онези дни, когато започнали да срещат, той носил скъсани маратонки. И това за мен е символ на жертвеността и отдадеността му към изкуството, защото всички знаем, че особено в тези времена той е студент, тя студентка, не са имали пари, но пък това, че е искал да учи определено нещо и страстта към него са го карали да пренебрегва наистина материалните удобства в името на изкуството. Често и готвел, и това било, което всъщност той правил за нея с много любов. В същото време Мадлен със своята стипендия тогава решава да направи нещо наистина забележително. Макар че тя каза на кой ще му се види въобще интересно това в една от лекциите си. И за кой ще има значимост това, което аз съм направила, но за мен тя наистина направила нещо забележително, защото тя купила нови маратонки за своят любим и затова е разкрила точно архетипа на майката, своята грижа и любов. Това действие за мен не е било просто един материален жест, а дълбок израз на уважение и подкрепа, които тя ще му засвидетелства и доста по-късно. И в този момент техните съдби са се свързали не само през чувства, а и през взаимна помощ и разбиране. Всеки с каквото може. И тази история мен дълбоко ми напомни за времето, когато наистина жестовете на грижа и внимание са имали толкова дълбок смисъл и стойност, а сега знаете, че не е и точно така. Днес сме в един доминиран от комерциализация свят и материализъм всъщност и често забравяме, че истинските богатства не се измерват в пари и вещи, а в любов и човечност. Лоялност също. И малките, но искрени жестове на подкрепа и грижа имат силата да укрепят всяка връзка между хората и да създадат една истинска и трайна близост, която и те имат сега, защото споделя, че все още, когато се прибере, тя го посреща с целувка, докато заспиват, се държат за ръце. И друг важен извод всъщност от тази история, че всъщност взаимоотношенията се изграждат на базата на взаимна помощ и уважение. Мадлен в историята, която ви разказваме, показала, че не е необходимо да си богат, за да направиш нещо значимо за своят любим. Същевременно и той с неговите скромни, но сърдечни действия да й приготвя храна, доказва, че истинското щастие не зависи от материалните блага, от сърцето и душата на човек. И в тази приказка за мен за любов виждаме, че истинската сила на връзката се крие в споделянето, на разбирането и безкорисната, без да очакваме в замяна грижа един за друг. Това е един урок, който ви предлагам да вземем със себе си в нашия комерциален свят и да се стремим да бъдем по-човечни, по-добри, по-внимателни към хората около нас. Мисля, че това е един чудесен завършек на днешното видео и да ни накара малко да се замислим и вдъхновим.